Добър ден и здравейте, скъпи приятели на Национална телевизия СКАТ. Аз съм свещеник Венцислав Илиев, а вие, както във всяка неделя по това време, сте с предаването Църквата на мълчанието. Това е предаването, което ви запознава както с проблемите, така и с предизвикателствата пред Българската православна църква, такива каквито са те в действителност, без маска и без грим. За жалост, това предаване е единственото в всичките възможности за излъчване на подобни проблеми по телевизията. Нашето предаване днес ще се спре на един въпрос, който е изключително важен, всъщност той е основополагащ за Православната църква, а това са всъщност каноните на Православната църква. До каква степен Българската православна църква спазва тези канони или пък до каква степен тя е далеч от тях, или пък всъщност до каква степен по принцип не се интересува или респективно интересува се от тях. Мой гост по тези въпроси ще бъде професор доктор Константин Златев, който е в нашото студио. Здравейте. Добре дошъл в предаването, господин Златев. Благодаря. А пък правилата на светите апостоли, които определят всъщност каноните, първите 85 канона на православието, са пред мен. И ние ще можем с господин Златев да ги разискваме, след като ги прочетем, което смятам, че ще бъде изключително интересно за вас, защото толкова много хора говорят каноните казват така, каноните казват така. Интересното е, че Българската православна църква се опира на тези канони само тогава, когато има интерес. Когато няма интерес, тя забравя за тях не само, че забравя за тях, а и се сърди и така има лошо отношение към хората, които и ги напомнят. Аз с риск да стана един от хората, които ще ги помоли да обърнат внимание на тези канони, ще ги представя пред вас такива, каквито са те в действителност. И така, господин Златев, правилата на светите апостоли са началото на каноните. Те са, смята се, че са дадени от светите апостоли, още в древната църква. Нещо в исторически план може и да кажем за каноните по принцип. И какво представлява канон всъщност? Защо са толкова важни тези канони? Благодаря ви за възможността да дискутираме в ефира на Националната телевизия СКАТ един толкова важен проблем, който е свързан с основите на Българската православна църква, с нейната структура, дейност и мястото и в обществото. Понятието канон произхожда от гръцки език и в превод на български означава закон, правило, норма, мярка. Ако имаме предвид това негово значение, то би трябвало да заключим, че каноните лежат в основата на църковното учение. Те изграждат основите, на които е създадена и функционира Православната църква. Те са своего рода жалони за това как тя изпълнява завета на Христос, неговото послание, до каква степен тя е адекватна на наболелите проблеми в обществото, как се справя със своята пастирска функция и въобще докъде е стигнала в своя път към спасението и към Бога. Именно от тази гледна точка каноните са гръбнака. Най-важният фундамент гръбнака или гръбнака на църковния живот. Както вие споменахте, те водят началото си от апостолско време. Смята се, че на първия така наречен апостолски събор в Йерусалим, според някои следователи, той се състоял през 45-та година след Рождество Христово, според други през 50-та година. Датировката не е толкова важна, по-съществено е съдържанието на събора, а именно, че светите апостоли, най-близките ученици на Христос, са предали на неговите последователи сърцевината на неговото благовестие. По пътя на тази устна традиция, преминавайки през вековете, тези апостолски правила
са се превърнали в постановления и определения на Вселенските събори в периода на Ранната църква. Оттам нататък те са залегнали в уставите на всички поместни православни църкви и определят в най-висока степен духа, присъствието на Христос в тях, тяхната дейност, тяхната роля в обществото. Така, искам да припомня на драгите зрители, че на последния църковно-народен събор на 11 декември 2008 година, мисля, че беше, имаме нов устав тогава на Българската православна църква, който е публикуван на 9 януари 2009 година в един извънреден брой на църковен вестник. В член 2 на този устав какво пише? Основа на устройството и управлението на Българската православна църква са Светото писание, Светото предание, правилата на светите апостоли, свещените канони на Вселенските и поместни събори, учението на светите отци и настоящия устав. Така. Което ще рече, че тези канони, освен, че те са всеобщи за цялото православие, те са абсолютно задължителни за Българската православна църква и това е залегнало още в член 2 на устава на Българската православна църква, до толкова, доколкото той се спазва, а пък ние ще проследим това дали е така или не. И така, да започнем с тези апостолски правила, както са, и правила на светите апостоли, които бихте могли да видите всички вие в интернет. Слава Богу, има ги. Голяма част от тях са вече исторически анахронизъм, тъй като те просто са изиграли своята роля в своето време. Но голямата част, основната част, все още са важат със страшна сила. И казвам със страшна сила точно за това, че неспазването им отделя църквата от православието и по принцип отделя от християнството дори. Та така, в началото тези правила са за ръкоположението и така нататък. Стигаме до 6-то правило, което е изключително важно и сега звучи още по-важно. То звучи по последния начин. Епископ, презвитяр или дякон да не приема върху си мирски грижи, инак да бъде низвергнат. Какво може да кажем за това правило? Вие съвсем справедливо отбелязахте, отче, че някои от тези апостолски правила са били изнесени като актуални за своето време и днес не можем да ги приемем като адекватни, просто защото духът на времето е променен. Да, тук става въпрос за скупци някъде, за зрителите знаят, за роби и така нататък. Това вече просто не съществува много. Просто епохата е продиктувала необходимостта им. Да. Точно в онзи исторически момент. Така. Това, което вие прочетохте, апостолско правило номер 6, обаче си остава актуално, защото то е свързано именно с отношението на църквата към социалната среда. Отношението църква-общество. За да изясним съдържанието на това апостолско правило, ние трябва да се опитаме да вникнем в съдържанието на термина мирски грижи. Това би означавало духовникът да бъде обвързан по някакъв начин с обществото, с материални проблеми, с задачи и задължения, които той е поел, които по един или друг начин го удалечават от неговата пастирска дейност, от неговите задължения към православната църква. Не случайно това е едно от първите правила, поставени в основата на каноническото учение на православната църква, тъй като то изрисува една ясна граница между задълженията на духовника и на мирянина. Духовникът е ръкоположен, той е призван да служи на обществото, но да не бъде част от него. Тук си спомняме и завета на Христос. Бъдете в света, но не от света. Ако той се ангажира с мирски грижи в смисъла, който е посочен
в шестото правило и изхождайки от начина, по който го разтълкувахме, той няма да бъде пълноценен духовен пастир. Можем ли да кажем, че това правило е правило в Българската православна църква? Боя се, че то не е застъпено по най-добрия начин в Българската православна църква, защото е известно, че не е малко духовници и от бялото, и от черното духовенство, и от свещенството, и от монашеството, и от висшия клир се занимават със светски дела, имат собствен бизнес, практикуват търговия. Което пречи на тяхната дейност като духовници. Което най-малкото ги отклонява от истинските им задължения на духовни лица. И малко или много събужда в тях някакъв интерес към мирските дела, прави ги зависими от тях и определено ние имаме от полза. От църковна гледна точка. Да, аз мисля, че пречи тотално, защото се създават интереси, които са материални интереси, а те не могат да съжителстват заедно с едно нормално свещеничество. Нека да не забравяме, обръщайки поглед към монашеството и висшия клир, епископата, че един от трите обета, които дават те при ръкоплагането им за монаси, е именно нестяжание. Ние ще се спрем на това специално. Да. Не притежаване на материални блага. Значи, не е от вчера този проблем и светите отци се сблъсквали с него, след това съборите се сблъсквали с него, но дано не стигне времето за да стигне до там. Значи, вече може да напишем, че едно правило не се спазва. До голяма степен. Уви. Така да го. Да. После да отидем на друго, тъй като тук има правила, които са свързани с празнуването на Пасха с юдеите и така нататък. Както казах, това вече не съществува. Отиваме на правило номер 20. Апостолско правило номер 20 казва: клирик, сиреч, духовник, който поръчителства за някого да се низгвърне. Какво ще рече това? Това ще рече, че ако той се застъпи със своята духовна власт, с мястото си в системата на Българската православна църква, или ако използваме популярния термин, ако ходатайства за някого, значи той нарушава каноните на църквата. Преди да продължим с тълкованието, позволете ми да отбележа, че според мен целта на това предаване не е просто да се занимаваме с критика, а с обективен анализ, което се опитваме да правим. Тоест, ние не критикуваме конкретно лица и събития, а изхождаме от принципите, от каноните, от дълбоките корени на явленията и се опитваме да изведем съответни заключения. Моята цел е в предаването, освен да се посочи това, което се случва в Българската православна църква наистина, да може да се даде възможност тези хора, които трябва да изискват от духовниците, да знаят какво да изискват всъщност. Именно, по пътя на обективния анализ. Защото на обстоятелството. Те са важните. Ако няма паство, има ли нужда от свещеник? Определено не. Значи в такъв случай целта е за хората да разберат, да знаят за какво идва реч и да могат да бъдат взискателни към своите духовни пастири, както ги уважават и обичат, така и да изискват от тях. Тоест, с други думи казано, предаването би могло да бъде полезно не само за клира, нише и висше, а пък и малко да подсетиме тези хора там, че съществуват едни неща, които се наричат канони на църквата и те трябва да бъдат спазвани. Не може само да се говори за канони, а пък всъщност никой да не се съобразява с тях. И че те са част от тяхната духовна клетва към Бога. Именно. Така, отиваме на... Значи, клирик, който поръчителства за някого да се низверне. Сега зрителите нека самички преценят дали има духовници, които са залагали, както се казва, пред някого своето положение и позиция заради нещо и заради някого и ще могат да разберат дали това правило се спазва. По-нататък, правило 25. В правило 25 пише следното. Епископ, презвитър или дякон, който бъде изобличен в блудство, в клетвопрестъпление или в кражба, нека бъде изгвернат от свещенически чин, но без да бъде отлъчен от църковно общение, понеже писанието казва: не въздавай два пъти за едно и също. Същото важи и за останалите клирици. Ето едно нещо, което
как се казва, има хора, които има слаб ангел. Така го казват в народа, така го казват. Да. Какво се прави в такъв случай? Защото може да попадне в църквата. Сега това блудство може да бъде във всякакъв вид, защото ние знаем, че в Българската православна църква интересът към жените не е толкова голям, колкото към мъжете. От голяма част това не е тайна за никой. Поради тая причина е написано блудство, а не е написано специално какво да бъде и как да бъде, а и друго да не се изпада в думи, които идват от апостоли, а пък всъщност могат да звучат твърде грозно. Тук може би трябва преди всичко да направим разлика между съдържанието на понятията прелюбодеяние и блудство в услуга на нашите уважаеми зрители. Прелюбодеяние извършва този, който е обвързан с клетвата на тайнството брак, т.е. той е семеен и има интимна връзка с лице извън семейството си, независимо от кой пол. А блудство е, когато човекът не е обвързан с тайнството брак, няма семейство, няма съпруг или съпруга и има подобна връзка, която не е осветена в това тайнство. В случая става дума за блудство, защото то би могло да бъде отнесено и към двата клира, и към висшия, и към нисшия. Не е посочено с какъв пол може да бъде извършено това прегрешение. Както вие отбелязахте, има известни, и то не вчера, залитания към хомосексуализъм, нека да го наречем със собственото му име, в някои среди. И това означава не просто нарушаване на съответното апостолско правило и на каноните на Българската православна църква, а нарушаване на най-елементарни човешки норми, на морала. Така. Веднага, аз няма да допълня нищо, веднага ще минем нататък, тъй като правилата са много и искат време. Ще стигнем вероятно само до най-важните, най-сакраменталните. Например, ето, тъй като исторически дори отдавна се говори за закупуването на степени в църквата, чрез пари. Симония. Симония, точно така. Значи, какво пише? Правило 29. Епископ, презвитър или дякон, който е получил това си достоинство за пари, нека бъде низгвернат и сам той и оня, който го е ръкоположил. И нека бъде напълно изключен от общение, като Симон влъхва от мене Петра. Да. Той го посочва дори. Да, в Новия Завет този епизод е дал основание да бъде наречено симония, купуването на духовни санове, което за жалост продължава и в наши дни. Ами, за жалост ние нямаме, как се казва, нямаме сигнали, на които може да се опреме. Защото тези дела се извършват тайно. Да, естествено, имах се казва. Далече от очите на широката публика, но рано или късно истината достига до обществото. Така, мисля, че това е ясно за зрителите. И сега най-важното за мен, което и за нас най-важното в нашите времена, е правило 30. Епископ, който си послужи със светски власти и чрез тях получи епископска власт в църквата, да се низгверне и отлъчи, както и всички онези, които се съобщават с него. Това ме връща доста години назад за един случай, няма да посочвам имена, когато един духовник в Българската православна църква беше издигнат в ранг на епископ или владика, както популярно го наричаме, поради единствената му заслуга, че чичо му беше на много висок пост в Държавна сигурност. Ами, ние може да посочим изключително много епископи, които са станали така чрез държавата, тъй като има документи вече, които са осветлени и се знае дори и що се касае до самия Максим. Бог да го прости. Той беше избран на този пост през 1971 година с решение на Политбюро. Точно на Централния комитет на Българската комунистическа партия. Точно така. Добре, драги зрители, благодаря ви за вниманието. След кратки новини продължаваме това интересно четене.